много специален ден за нас. Денят, в който казваме довиждане детска градина и ще приветстваме първи клас с много усмивки и надежда. И все пак да си припомним как започна всичко.
Доброто с зора се храни и може да лекува рани, да се усмивка лъчезарна или пък дума благодарна. Доброто тръгва на възходка, остава тук целувка кротка, там ласка тиха по нозите и се вики рисува в очите. И за доброто надежда влезда в тебето, не се казва надежда. Утре на вярна любов се нарича, всъщност много на радост прилича. Колкото прошката той е голям, не се нарича приятелско рамо. Утре придъмта след зимата снежна, всъщност много прилича на нежна. Приятелството грешките прощава, в трудните моменти на деня. Приятелската любов дарява в студените и тъжни дни. Приятелството надежда ни оставя за бъдещите дни. Приятелството топли нашите души. Приятелството е като една дъга, червена и сладка като ябълка. Слънчево плава като никога не гаса. Жълта като слънцето, което трябва ните. Зелена като растение, което се разлиства. Синя като водата, която е толкова чиста. Индиго като мъчтите, които сърцето. Лилаво като цвете, което магесва очите. Приятелството е като пролетна дъга. Събрал в себе си добрина, човечност, топлина. Дано всеки открил и открива приятелства, равни с тази красота.
радост. Пяхме и мечтахме за най-красивите неща. Учителките все ни учат, че според успеха се гради. Да бъдем честни, упорити, послушни, да сме и добри. Буквите днеска уча книжки, искам да чета, че в книгите ключата към човекът и света. Учителко, поднасям ти цветя и когато се срещна случайно, ти променена, аз променена. Най в сърцето ми царно цвикът на мама се сна. И снежно сърце, логична и вярна, честна и силна, с усмивка, сияйно лице. Добра и внимателна, за да бъда с чисто и снежно сърце. Логична и вярна, честна и силна, с усмивка, сияйно лице. Помогна ми един човек истински, който се жертва всеки час, който се бори за
за да бъда с чисто и с нежно сърце. Логична и вярна, честна и силна, с усмивка, сияйно лице. Помогна ми един човек истински, който се жертва всеки час, който се бори с трудности, мислейки как да направи хора от нас. Учителко любима, ти без пощада се раздаваше за нас. Учителко, благодаря ти за всичко, прекланям се пред твоята доброта. Учителко любима, ти без пощада се раздаваше за нас. Учителко, благодаря ти за всичко, прекланям се пред твоята доброта. Прекланям се. Мили родители, ние бяхме мънички деца, сега сме големи. Не ни разгледвайте! Знаем много добре, че не може да получаваме всичко, което поискаме. Не ни обещавайте! Вие може не сте в състояние да изпълните обещанието си. Не вършете неща вместо нас! Особено такива, които можем и сами да си свършим. Не забравяйте, че обичаме да правим експерименти. По този начин се учим. Моля, изтърпявайте ни! Моля, подкрепяйте ни! Не забравяйте, че не можем да се справим без вашето разбиране и подкрепа. Отнасяйте се с нас като с приятели! И ние също ще бъдем ваши приятели. И още нещо. Ние ви обичаме много. Моля, обичайте ни и вие. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, killing me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You made me a believer, believer. You made me a believer, believer. Let the bullets fly, let them rain. My love became from. You made me a believer, believer.
безволно лято, да тичат по поля и гори. Ваканцията идва. Ето как, радва всичките деца. Плачило, пускаме на бедно. Ведно с птици полетя. Слънце и с ляко бляко. С детски глас. Мили деца, не е важно колко бързо вървите. Важно е да не спирате. Не се отказвайте лесно. Нека животът ви бъде едно безкрайно пътуване към мечтите, на знанията и успеха. Мили родители, пазете се децата си, дайте им най-ценното, което не се купува с пари. Вашата обич, топлота, вяра и подкрепа към тях. Аплодисменти за децата! Чакайте! Защо не ходим в първи клас? Как така защо? Защото трябва и защото сте големи. Аз оставам тук. В училище ни чакат проблеми. Ми харесва. Има играч. Ще остана поне още една година, а после може в първи клас да намина. Тук ми харесва, хапна се помина. Четахме приказки, рисуваме и пеем. А как за друго си живеем? Ще кажа на мама, че искам да остана. А в училище какво? Мъки, труд, домашни и учени. И
цялата група малките деца, а на всичкото отгоре и гласуват. А пък ако има референдум, кажа, че има Лятото и зимата, и пролетта любимата, пътуваме, танцуваме, с приятели лутуваме. През лятото и зимата, и пролетта любимата, ваканцията цялата, не мислим за